Спомням си, че се смеехме. Така ли? Аз се смях много. Значи не сме правили секс. Бяхме страшно пияни. Радвам се, че не сме свършили някоя глупост. За мен ли го казваш? Току-що ожена. Добро утро, Филипс. Здравей. Моят филм го спряха официално. Джоли, много съжалявам. Ще хапнеш някакво съда? Не, много съм разстроен за да я. Ще хапна вероятно след 5 минути. Май ще се прибера с вас. Кога? Полетът ти. Ами да. Оставили са ми бележка. Ще дойда всеки момент. Къде е селекционката? Умира от глад. Това е шведска маса. Ето откъде ще се изпие парите. Трябва да поговорим. Добре. Какво е? С Моника едва не съм жених през нощ. Боже мой. Това е супер. Ей! Чакай малко. Аз защо не бях поканен? И кой ще да ти бъде кум? Не казвай Рос, не казвай Рос. Не смятам, че ние с Моника сме готови да се женим. Вярно, че обичам, но гледката, как Рос и Рейчел излизат от църквата, сякаш беше предупредителен звън. Разбрах, че с Моника напредваме много бързо. Как да й го кажа без да я съсипя? Кажи, че не става за брак. Какво? Отличията ми го казват непрекъснато. Повярвай, ако тя прилича на мен, ще бъде облегчен. Как да кажа на Чалдър, че е твърде рано? Това ще развие сърцето му. Ще си помисля, че вече не го обичам. Не го